искаме днес да присъстваме на вашето географско пътешествие. Целта на посещението и на идването ни е с цел високо равнище по проект, по арабски проект, който се казва Арабски поток. Новрус се празнува още от древни години и до ден днешен все още се празнува. Той е първият ден на персийския календар и се празнува все още. Започва на 13 на 14 март, като се празнува 13 дни, първите дни за посветени на посещение на близки приятели. Обикновено се пали огън, който се прескача от малки и от големи и се казва Есика. Ритуалът ще прави за здраве и щастие за през цялата година. Според древен обичай и преди съпването на Новрус, трябва през хората да изчистят къщите си, да работят дълго лиси и да си купят нови дрехи. На масата трябва да има 7 листя за подбучваща с буквата СШ, понеже това е свързано с 7-дневни обичаи на засяването на семена на леща и пшеница, на леща и пшеница, което символизира 7-те дни на сътворения живот, а то само по себе си символизира вечния живот, вечния живот и възкресението.